Здрасти, Криси. Здравейте. Приятно да се запознаваме. Криси. Здравей. Ами, айде да се поводим. Хайде. Заповядай. Как си? Добре. Според мен, ако си наредиш нещата правилно, в България може да си живееш супер яко. Супер много харесвам положителни хора. Супер много харесвам, защото чета много някакви такава философска литература за енергии и за такива неща. В един момент, като видиш някакви готини млади хора, които наистина имат някаква цел и постигат нещо, особено в края на живота, това просто... Ме изкефи това, че ще кандидатстваш в медицина, това, че искаш да кандидатстваш навсякъде, това, че занимаваш се с водна топка. Малко хора са толкова активни и имат такива някакви цели. Нашата разходка е към своя край. Много се радвам, че точно ти си спечелила, защото виж колко много неща имаме общи и колко много неща имахме да си говорим. Да.